Аз просто давам максимум от себе си във всичко. Смятам като пътя максимум. I'm ready for a miracle! Добре дошли в Comedy Club подкаст. Аз съм Иван Кирков. Филип. Калин Кръстев. Румен. Yeah, бебе. Упс. Yeah, бебе. Упс. Още една щупена. Човек, стига сте чупили нактаразачки. Добре. Значи, пичове, днешния подкаст е специално издание за Рут Колева. Затова да. Пием супер фенси бири. Тя ми е любимата актриса. Тя не е ли певица? Актриса е. Която пее. Аз се видях в Cartoon Network. Да. Някой пръдна или така ми мириш бира? Така ти мириш. Отворих се устата аз просто. Е, моята бира колко странно мириш. Значи твоята е сигурно. Правим ревю на бири, между другото. Много бюджетна бира. А, не е тя. Не е тя. Не се мирише на прадня или на трева. Като съотношение цена и качество е много добра, една от най-добрите на пазара, ама е пълен шит, не знам защо. Твоите. Абе, забелязали сте, че всички бири вече почти миришат на трева. Дали, да, дали защото тревомайните пият повече бира и така ги таргетват? Това или... е много добра причина, мъж. Според мен е така. Причина, да. Кой най-много... Добре, днешния подкаст, Калин, хора, ще бъде малко по-странен, защото по-рано, никой не е в час. Да. Имаме хора с проблеми, хора с други проблеми и хора, и хора с перманентни проблеми. И Иван. Иван. За всичко. Който е с всичките проблеми. Да. Така, сега, дайте теми за днес да видим. Да, значи имам една пиянска история, като като бях на преди 4-5 години на една олимпиада, с някакви хора сме там. Обаче как са... Да, да, съм изтъква. Да. И ами... след 3 дена се напих. Не, не, важно е да се подчертая, че... Изкарвам аз същица там. Да. Значи, окей, единия ден там преди деня с задачите, вечерта и се събираме. И единия от нашите хора беше решил, че като сме се събрали, трябва да ни флашва. И ходеше да сякъде с една кърпа, и ни флашва така е през цялото гейско? Време. Гейско е когато те флашне и след това те прегърне. Аз го понесох това. Но, не е това най-кринджа честа. Случва се това нещо, при което ние си седим там, пием си, той продължава да флашва хората. Защо? Аз... Ама те защо стоят там и той постоянно. Да, защо стоите там? Това като няма на тъста. Само вас ли ви флашва? Не, това е, че след като той те е флашнал, твоята работа е да доведеш други хора, за да го понесат те също нещо. Да, да. Моята е по-гадна бюро твоето. Случи се това нещо и после в даден момент аз някакво съм се напил така и той като продължава да флашва хората и аз си казвам, не човек, това не може да е реално. Това е някакъв сън, е така. Аз явно сънувам. Хората, които са около мене, ме виждат как казвам, това е някакъв сън. Аз мога да си правя каквото си искам. Изявам някакви фъстъци и почвам да ги пъхам в бирата. Щото помня, като бях малък и баща ми каже, никога не пъхай фъстъци в бирата. Какво? Това вече е някакъв сън, според мен. Не, аз не знам. Действително ще ви кажа какво стана. Аз ти нормален ли си, брат? Какво? Кой баща казва на сина си, не пъхай фъстъци в бирата? Какво прямо, се случило, ми да зъбите, ти го кажа? Докато си ми зъбите, така просто това е life lesson. Калине, ако видиш фъстъци в бира, не пъхай фъстъци в бирата. Не, ако знаеш какво се случва, това наистина трябва да се предупрежда. Не го правете, що цялата бира става на пяна, наистина. И става фъстъци, невероятно. Е, така адски много изригваше пяна от някаква дволитровка, беше се покрил целият пот на стената. Това е като кола с ментиси, така ли? White Trash версията на кола с ментиси. И почна си да пъхаш фъстъци. Еми, хората си ми казаха, спри бе човек, много си пиян, спри да пъхаш фъстъци в бирата. Не са казали но не дед флашва хора, казали са на Калин брат, просто смисъл това не е окей. Да, мисли така Саше, те си правиха и там други глупости с флашване, но... Какви други глупости? Ами, в банята на една туалетна чиния се снимат, правят си някакви голи снимки, ме е така в природа, като... Интересно ме е само мъже ли са? Да, аз не вярвам, че някой момент. Само мъже.
Да. На олимпиада. Те бяха някакви металисти такива с дълга коса и се седнал си на туалетната и си прегърнал казанчето и се снима така, някой те снима в гръб как ти си го и си прекърнал казанчето на туалетната. Добре, каква е дилемата тук? Дайте да видим. Ами... Дали Кали не гей? Не. Как не? Аз в момента не съм в сън, не знам. Да. Не беше сън. Не беше сън, но аз още доста време си мислех, че е сън и някакво казвам, окей, сън, можем да правим каквото искам, ара да се хвърлим от някакъв мост. Ва! И да бива хората да вървим към моста половин час, примерно. Nice. Представяш цял ден ти е сън, целият, сънуваш един ден, цял ден, обаче в съня... проверяваш и, как и мислиш, че не е сън. Така. Аз, така човек, бях в един сън и съм... Има един момент, в който се осъзнаваш, че сънуваш. И фащам един нож и ще я да почна да убивам хора. Така. Защото знам, че е сън. Спирит, това трябва да правиш. И поне ли се към, може и да не е сън. Не съм много сигурен. Ма се оказа, че е сън. А убил някой? Не, не. Спека. Значи аз на сън няма да убивам хора за всеки случай. Аз затова ви казвам, винаги като ще ходиш да се реш, трябва да си сигурен, че си буден. Аз иначе на да теб ли разправях историята, май да, че когато баща ми, нали, вече се живееше в София и си намери жена. И аз я познавах по принцип, но никога не съм си говорил с нея. Той ни вика, сега ела, да, ела лятото на гости. Така може се запознаете, нали, ще си говорите, не знам с какво. И аз, в принцип, не исках. За тогава бях малко такъв хейтър. Обаче, към Айри хубаво ще дойде. И отивам в квартирата и сънувам, че още първата вечер, сънувам, че съм в туалетна и някакви змии ме нападат. И аз опитам да ги опикая и се напикавам и себе си и по време събуждам и цялото ми легло е в пикня. И тръгвам да търся чаршав да го сменя. Това е първата случва... вечер. Да, и това се случва 8 клас, примерно. И нали, цялото ми легло е в пикня. И аз търся чаршав и осъзнавам, че в моята стая няма друг чаршав. И тръгвам да търся някъде другаде чаршав. И се събужда, явно ме чува, тая жената на баща ми. Какво направи? Какво стана? И аз, ми нищо не събудих се. Има ли нещо? Викам, не, какво търсиш ми чаршав? Що търсиш чаршав? Ми разлях нещо. И тя идва в стаята и гледа цялото легло на пикано, брат. На първия среща. Да. И аз съм такъв... Ужас. Да, и ми сменя на чаршафите. А пък бях 8 клас, брат. Ма представи си го от нейна гледна точка, защото... То аутист. Да, тя по принцип си избира мъжа, и към него имам бонус дете. То не е много което бонус, се напикава да. В легото в 8 клас. На мен ми се е случвало пък, аз съм бил с един пич, който беше рецидивист и спим в една стая. И спим вечерта и само в един момент се усещам, бе нещо ми пръска е тук по ръката. А той пича станал от неговото легло, дошъл е тук до мен до гардероба и върху гардероба пикае. Няма някакво. Това е много. Обаче беше супер. И кой той умра, нали? Да, откъде знаеш. Аз научих, че в това, че един пич от старото ми даско, основното, от първи до седми клас, той почна да взима някакви наркотици. Пико, найс. Да. А, то това не е сериозно. Ами не знам, брат. И сега ще ти кажа какво, докъде се е стигнал. Пича няма вече пари за наркотици. Това е от не е история, дет само ги чуваш по принцип и не познаваш човек. Той бил с някакво момиче. Бабата на момичето щяла да умира. Нещо там на смъртно легло. Била не знам с какво. И завещава някакви неща на момичето. Обаче са скарали и тя обаче не можела да промени завещанието и помолила този човек, Петър, да я убие. За 200 лева, човек. Не разбирам. Примерно. А бабата помолила да убие малкото момиченце. Внучето си, да. Да, помолила приятеля. Да, и той я убил, я нарязал и я сложил в хладилника с човек. Докато е на пико, брат. Да, и сега до животна във Варна. Много сме умрели.
Да. Дайте да спрем това и да го забравим, че сме го правили. Не, това ще излезе епизод. Как да сме умрели, бе? Това ще излезе... добър епизод. Абе, тази в киното, тя ли беше тази Тереза, дето ти говориш на сцената не. За нея Тереза и искам да направя майка. Да? Не бе. Ед, оттам съм взел името. С нея поддържаш ли някакъв Тереза контакт? Истинско. Ами не, спряхме и си общуваме в някакво време. Имаше някакъв момент, спрай, къде... Не, аз просто и писах в някакъв момент и тя ме игнорираше. Ма беше много странно, защото... Тя ли спря? Не, аз и писах, тя ме игнорираше. И... Да. И тогава той е спрял. Всъщност да. Той е спрял. Той е спрял, да. Той може е още да продължава. Пише, да, може да я пише до ден нещо. Така, дайте да приключим този подкаст. Благодарим ви, че гледахте банда. Дъвчете дъвки турбо. Изкупувайте отварачки, които са и нещо друго. Това как го счупихте, бе? Беше счупено предварително. Готвили сме го начин. Това беше хубава тема за финал. Кое бе, брат? Как се изчупили шивата от барачка? Не, си са да усетили иронията тук. Не, в той няма ирония, просто... Не, беше за подкаста такова алегория. Добре, окей. Чао. Чао и до скиф.